Представете си, че не можете да заспите цели 30 дни. Това не е обикновен кошмар, това е руското изпитание без сън, най-ужасяващият експеримент, който някога е бил провеждан. Разказът идва от един от участниците, който никога не е получил свободата си. Ние бяхме 5 пленници на войната, бяхме затворени в стая, където учените пуснаха газ, който ни пречеше да заспим. Обещанието беше просто: ако издържим 30 дни будни, ще получим свободата си. Първите дни изглеждаха нормални. Говорехме си, разсмивахме се, но после стана страшно. Започнахме да се караме за най-малките неща. Липсата на сън разкъсваше умовете ни. На ден 10 вече не можехме да спрем да крещим. Крещяхме толкова силно, че гласовите ни струни се разкъсаха. Беше мъчително. През това време размазахме телесните си отпадъци по прозорците. Вижте останалото, като кликнете на триъгълничето.